Той е артист, фотограф, легендарна фигура на нощния живот в Берлин. Започва да снима в началото на 80-те години, като запечатва различните лица на куир-пънк сцената в източен Берлин. Кога за първи път усетихте силата си като фотограф? През първите години на 80-те. Вие сте чувствителен човек, нали? Ами да, надявам се, че е така. А как разбрахте, че вашата страст е именно фотографията? Когато направих първата си фотографска изложба, беше свързано с архитектурата. Тогава почувствах, че това е моето нещо. Исках го и от тогава до сега е все така. Във фотографията предпочитате естествената светлина. Повечето ви снимки са черно-бели и са продуцирани. Защо? Важна е локацията. Как пада светлината върху тяло, извивките на лицето, ръцете. Всичко се случва на момента и много бързо. Затова не мога да направя перфектен кадър, ако не е инсценирана самата поза. Работя предимно спрямо времето и моментите. Свен Марк Уарт е роден през 1962, по-малко от година след издигането на Берлинската стена. Последното, с което иска да го запомнят, е ролята му на строг фейс-контрол на митичния нощен клуб Бернхайм. Как един професионален фотограф изведнъж става фейс-контрол в един от най-големите нощни клубове в Берлин? Всичко започна просто с една идея. Да пробвам. В първия момент не знаех дали ще ми допадне изобщо. Но ми хареса и го работя и до днес. Просто така се случи. Вярно е, много по-различно от фотографията, но общото между тях е, че и двете са свързани с хората. Работя и наблюдавам различни персонажи. Харесва ми. Вашата фотография е много чувствителна. Разказвате историите на различни персонажи. Какво точно ви вдъхновява? Всичко идва от точните моменти. Там се крие вдъхновението. Не е важно дали снимам на заледена градска обстановка или за 5 минути в апартамент на топло. Няма значение дали е мразовита сутрин или пече силно слънце. Имат значение хората и перфектният момент. Свен се превръща в едно от лицата на обединен Берлин. В автобиографията си "Нощта е живот" разказва за вълнуващият, изпълнен с изпитания и силни емоции, личен и професионален път. Имате много татуировки. Коя е любимата ви? Нямам такава. Имам толкова много татуси. Харесвам си ги всичките. Първата си я направих около 90-те години, ако не ме лъже паметта. Отидох при татуист, направих си една, а след това виждаме, че през годините не съм се спрял. Харесвате ли промяната на лицето след толкова много татуси? Да, харесвам се, разбира се. Това съм си аз. Татусите ви са като история на вашия живот. Забелязвам различни знаци с различна големина и значение. Да, съгласен съм. Имам много различни преживяни моменти. Различни дни и нощи с най-разнообразни случки. Всеки татус крие своето значение. Как протича един ваш обикновен ден, извън фотографията? Ставам много рано. Използвам деня си за различни задачи. Възползвам се максимално от дните си. Това е моето време и гледам да се разполагам с него. Работата си е работа, но човек трябва да има време и за другите си неща.